че се тръжте. Канела? Party. Лапа ще готваш да знаеш. Лапа ще готваш, както ще коментираш. И така. Защо ме снимате толкова много? Давай. Що бе? Силве? На рожден ден съм. Как го въртах сега? 6 часа. Аз искам обаче от мен. Загреби си хубаво, не като се скъпча. Загреби си хубаво. Аре, тиха! Ама трябва да бъдеш да се справя. Екрана на компютъра. На един дъх, човече. Да не знаеш къде е после. Не, ми в началото е много гадно, обаче аз трябва да го държа. Аре, киха, аре, киха. Дайте им вода, дайте им вода, ако искам. Чакай. Няма да стока. Ой, Не, изобър се към мене! Силви, айде снимай на ти, де. И да не е клип, ако може. Клип не е, видео е. Let the curtains down, cause it's a remix. Oh yeah.